продължава с 21 дни. И уникално. Големия ще го пусна, ама малкия пак драми. Да. Такова е, Дейзи. С деца е така. Няма как. Айде споделяме лайфа. Какво готвихте днес, мацки? Виждам, че има момичета в лайфа. То те вирусите не са спирали. Странното е, че вече и през зимата има чревен вирус. Отделно казват, че пика на грипа ще бъде през януари. Защо ли е топло? Времето е хубаво, за да не те робят отгоре. Аз отдавна забравих това време. На колко са, Дейзи? Орхан, здравей! Здравейте на всички! Какво става? Как сте? Само ми липсва музика така да върви някаква. Но нищо, чуват са гушлайфи от строежа, някакви такива работи. Так, здравей! Мале, дъщеря ти е на 20 години, сина ти е на 14, аз съм на 25. Значи почти сме наборки. Здравей, Чок Гюзел! Мараба, мараба! Мараба на всички! Какво става? Аз бях на 36 години, когато заминах от Варна. Така ли е? В момента къде сте? Каза в Англия или в Германия ли? Къде каза? Ма ти си женен, нали? Да. На 43 години. Германия, да. Сещам се, че каза, че си в чужбина. Благодаря, Ферит. И ви да сте живи и здрави. Който не си е метнал членството, нека да го направи. Чакайте тук да сменим мисиите. Целта да е ясна мисия. Сега. Айде да закачим първо дървчесата. Хубава майка се благодаря. Селям алейкюм се казва. Алейкюм селям. Браво! 2500 лайкчета. Много добре. Лайковите ми харесват как вървят. Искам да хвърчат коментари тук да се комуникираме. Опа, каката хубава. Мерси, мерси. Жив и здрав. На колко си? На 25 години съм. И още мога да мина за кака. Но живот и здраве тая година правя 26, макар че аз имам за млада и съм си млада, защото имам много момичета моята възраст, деца имат за дърчи. Да, някакъв път се чувствам изморена като 35 плюс. И кака съм си, да. Млада мума. Да. Аз съм на 20, ставам на 21. Добре, тези години са хубави. Аз смятам, че не знам вие как сте, но при мен примерно, аз мисля, че детското винаги ще се остане в мене и някак си може да имам 2 деца, но вътрешно в себе съм като детенце. Мисъл, не че разсъждавам като дете ми, душата ми. Най-хубавите. Така че, приятели, кога ще имам аз супер фенове? Давайте някоя ми става супер фен тук. Ама не знам, майка ми говори за някакви супер много пари, че било от сега 20 лева ли, пък на мен ми излиза тук какви пари са. Кефиш ме, как мислиш? Аз така се усещам. Сега, примерно, един ден бяхме седнали, майка ми, баща ми там. Величко,
Благодаря ти, здравей. Не майка ми, баба ми и баща ми. И ги питам сега ти на колко се чувстват. И примерно баба ми, живот и здраве, ще прави 80. И аз искам на колко се чувстваш, баба? Ми като на 50, нали? Говорим за душевно това как се чувстваш. Баща ми пък на 35 се чувствал. Не ми дей си нормално. Здравей, здравей, Величко, благодаря ви за подаръците, благодаря за всичко. Баща ми е на 62 години. Витише си баба някой ден. Така е, всеки минава от реда си, само да сме здрави. Величко, благодаря ти. Въпросът е да достигнем техните годинки, защото с този живот, който живеем за бързания, право не знам. Някой иска да се качи, но аз прозорци не правя. От Варна съм. Да, Дейзи. Иван, здравей! Здравейте на всички! Какво правите? Защо Дейзи? Много възрастен се струва. Не, те са много големи от мен. Майка ми и баща ми имаха 15 години разлика, когато бяха заедно. Оле, лафя меко, говоря леко, да се знаеш, от Варна е момчета. Добре съм. Една тук на лайфчето, говорим с хората. Ти как си? Мислех, че са долу-горе са на... Майка ми е на 47. Живот и здраве, тази година прави 48. Майко, 48. Така. Добре съм и аз. Може ли да ме последваш, мила? Да, може. В принцип. За мен не е проблем. Следвам хората. Просто после, ако бъде, че сте ме отследвали, да знаете, и аз го отследвам. Ани, здравей, мила. Така, последвайте примера на Ани и си мятайте членствата, който има възможност. Мислиш ли, че да биеш мъж е нормално? Мадурко, айко. Не. Аз не смятам, че е редно и мъж да бие жена си, така че винаги е живяла във Варна, може и да я познавам. Винаги сме си били всички във Варна. Здравей, здравей. Така ли правиш? Аз ли? Аз не бия мъжа си, нито той мен. Ето след 6 часа, знаеш, като се напият. Познавам всякакви семейства и съм се нагледала на много неща, така че да, възможно е това. Като цяло. Майтап няма. Тъй, че не във Варна, във Владиславо. Да, там. Може би около 2-3 години в Аспарухово са били на квартира, ама след това и сме си живяли във Владиславо.